Министърът на отбраната Николай Ненчев пожела успешно представяне и след 6 месеца всички живи и здрави да се завърнат в родината. Участието на контингенти от българската армия в мисии и операции извън територията на страната е категорично доказателство, че ние достойно и отговорно изпълняваме своите ангажименти като съюзник на НАТО и страна член на Европейския съюз. Съвременната среда за сигурност е динамична и трудно предвидима. А националната сигурност излиза извън охраната на националните ни граници. Затова участието в международни мисии и операции е ключов фактор не само за утвърждаването на авторитета на България, но и за повишаване на способностите на въоръжените ни сили. На изпроводяк министър Ненчев подари икона на Свети Георги Победоносец на националния командир полковник Руси Русев. За първи път в мисия зад граница имаме жена командир. Това е лейтенант Славена Желязкова и тя ще командва взвод от 60 човека, отговарящ за охраната на летището в Кандахар. Има ли значение дали е жена или мъж? Всички сме офицери, всички сме военнослужащи. Аз заминавам за Афганистан, за да оправдая доверието, което са гласували моите командири, за да изпълня задачата, която са ми поставили. Не на последно място, напротив, на първо, да оправдая доверието, което имат хората, за които отговарям в мене, и живот и здраве след 6 месеца да ги върнем живи и здрави отново тук. Заради тези хора си струва всяко едно усилие, всяка една стъпка, която правиме. Заради тези млади хора си струва да направим всичко възможно, да им дадем шанс, за да променим облика на българската армия и виждате, че вече се случва. Много силно съм обнадежден, пожелаваме много спокойствие, пожелаваме много мъдрост. И искам много силно да им кажа, че не трябва да бъркат силата с мъдростта. Тържествен молебен отслужи пловдивския митрополит Николай.